Drupal е безплатна система, с помощта на която потребителите могат лесно да създадат уеб-приложения. Това може да са както любителски сайтове и блогове, така и сложни професионални уеб-решения с милиони посетители. За кого е най-полезна платформата? Екипът разясни през студенти и преподаватели в Русенския университет. Подпомага на млади таленти и както и програмисти и бизнеси да си развият идеите с една отворена технология, която е достъпна за всеки да я изследва, да я модифицира и така да я дистрибутира както той желае. Европейски институции, както и водещи университети по цял свят ползват системата. Ако говоря за институции и учреждения, мога да започна, например, с Белия дом. Въобще в Европа също доста правителства използват тази система. Drupal е най-ценната платформа за сериозни проекти. Освен, че технологията е лесна и достъпна, ползването й е и доходоносен бизнес. Колегите ни в Дания, например, или в Щатите, печелят около 5000 евро на месец, като пример. В България професионалистите печелят няколко хиляди лева. За да се популяризира използването на Drupal в България, към младите ентусиасти се е присъединил и братът на Ивайло, Иван Радуловски. Важното е да имаш интерес и желание и можеш да постигнеш всичко. Общо взето това е смисъл и на Drupal, че е за всеки. Екипът на Drupal вече е направил разяснителни кампании в 4 града в страната, които продължават в Бургас, Варна и София.